Здравейте! Днеска бяхме на магазина и си купихме рибатон. За първи път ще опитаме с чесън. Маринована е, без кожа. Сега ще я метнем на грилтиганчето. Първо ще си го омазниме малко. И ще изчакаме да загрее. И след това слагаме рибката. Докато загрява тиганчето, ето я рибката отблизо. Изглежда много добре, крехка и мирише супер. Ето я, маринадата. Тиганчето вече загря. Сега ще сложим рибката. Който иска, може да се сложи малко от марината отгоре. И така си печеме на грилтиганчето. Хубавото на тази рибка е, че мазнината е само 0,9, от които само 0,3 са наситени мазнини, което я прави доста подходяща за хора, които са на някаква диета. От всяка страна по 2 минутки е напълно достатъчно и виждате, че вече е хванала хубав загар. Ето как се получи. Опитах малко. Много е вкусна. Сега ще си я хапнем за вечеря. Може да си я гарнирате с една салатка и е чудесна. Ето го сега и моя мъж да си каже мнението. Екстра.